Днес ще правим пародия на Hell's Kitchen. И хайде да започваме. Днес задачата ви е да наготвите пилешка супа. Хубава и наградата ще е да опитате от моят фирмен десерт. И да отидете и да поганите специално кученце. Айде, Магдалена, започвай да го... Започвам, шеф. Какво да правя? Супа, добре. Супа, пилешка, давай! Бъркам, ето, бъркам супата. Айде, бъркай! Бъркам супата. Ма Ма бъркам, шеф. Да, шеф. Слушам, шеф. Изпълнявам, шеф. Това е тази трепаната купа, дет си ме я взела! А каква трябва да Вземи върши? по-хубава! Ма на мен тази ми харесва. Трябва, нищо няма получиш! Как така? Хубаво, айде! Отви там! Ето, бъркам супата. Така? Бъркам супата, ето, бъркам. Това попара ли е? Коя е отрепаната супа, дет си ме я направила, Магдалена? Не трябваше ли така, шеф? Не! А Глупости правиш! А как трябваше? Трябваше да е по-гъстичка, виж, на нищо не мяза той. Какво е той сега? Той за прасетата ли е? Не, шеф, извинявайте. Айде, оправай! Добре, шеф. Какво е той, бе? Какво е това? Какво е това, тъптъм? Кое? Кисел мрак. За коти е? Айде по-бързо! Действам, шеф, действам. Виждам та! Знам, че резервацията трябва да се случат бързо нещата, но бързам. Бързай по-бързо! Кой чупи така яйцето, бе? Кой чупи така яйце? Покажа как се би! Да се прави. Само жълтъците ми, айде действай! Мога да. Взимай друга купичка! Взимам. Няма аз я да ти я взимам, за коза сладка! Аз ли да ти правя всичко? Айде, взимай! Айде, по-живо! Какво се бавиш? Дай да ти покажа как се бие яйце! Отиваш на брая! Дръпни се да взема ножче! Виж, взимаш и чистето, дръпните от купа! Взимаш и чистето и биеш и ножче! То се чупи! И готово! Да си го направя по-хубаво! Го развали. Бъркай там! Бъркай! Пък какво да бъркам, ти го развали сега. Чакай. Бъркай! Чакай. Нищо не може да направите! Ей, така да ти показах! Трудно ли беше? Беше. Гати! Ще победите ли? Да, шеф. Ще получиш ли награда? Да, шеф. 100 бона съм кърпа вързани, портмонето си ги чакам. Айде, давай! Бъркай! По-живо бъркай! Да, шеф. Ах, ти сте бавни, бе! Гати бавните! Шеф, може ли да кажа на другия отбор? Не! Нещо. Гледай си работата! Мишки! Айде, отивай! Мишки! Браво! Бъркай! Бъркам, шеф. По-бързо! Бъркам! Виждам да аз как бъркам. Едвам. Да не съм. Бъркам, шеф, бъркам. Пити още! Къде? Какво търсиш, бе? Шеф, Какво? какво правите? Магдалена готви! Готвя! Какво готвиш, бе? Готвя, шеф. Действам. По-бързо! Да, шеф. Твоето най-вкусно ли ще е? Да, шеф. Обещаваш ли? Да, шеф. Ай готви тогава, ако се бавиш. Действам, шеф. Действаш, виждам това. Още по-бавно. Шеф, действам с максимална скорост и ще бием силите. Ай, давай. Силите. Заради случващото се, заради номинациите и заради маркър класа. Днес трябваше да правя тази неща. Първо трябваше да ям, после да се ръм.
Аз съм притеснена, защото имам диария и не знам дали ще мога да изляза днес да готвя, да не замирише в кухнята, на самата вечерна резервация да не ми замирише на гостите. И съм стресирана от това нещо. Притесняваме вътрешно. Много ли ти е трудно? Да, трудно ми е, защото това изисква огромни жертви от мен. Аз съм тук, в момента да говоря срещу вас. Как се чувстваш? Ами, боли ме коремчето и скоро малко диария ще стане на запет и пак на диария. Ох, Магдалина, разочарован съм. Защо ще? Какво си правиш? Ай, слагай го той в съпчката. Ще правиш ли нещо? Няма да правиш. Действам, шеф. Какво добавяш там? Бульон. Голям за стройката ли бе? Да. А това не е по моята рецепта. Да, шеф, аз реших да експериментирам, защото вие казвате да бъдем смели. Ай, ще видим какво ще се получи. Май късмет! Какво правиш бе, Гоца? Какво диш бе? Готви! Готвя! Яс! Готвя! Айде готви, го ме Ама готвя! Готви, чекай, ще бия! Какво се дърпаш, чекай, ще бия? Айде бе, готви като хората. Готвя, шеф. Виждам! Сега яде супата! Ужас! Какво правиш сега, ми обясни? Слагам за стройката, шеф. Дай да видиш, виж, че какви глупости прави. Ало, мале, ма това не е по моята рецепта, аз не съм ти казвал така. Знам, шеф, но аз реших да бъда смел и да експериментирам. Знаеш това, смело ще ти дам, бе. Извинявайте, шеф. Ай, не е вкусно да стане. С нами вече тук. С нами. Делен, здравейте, защо дете по време на това пилестория съм добре? Защо имате диария? Ами, защото вчера ядех риба том с русенско варено и кисело мляко. И може би за това. Шеф Ангел агресира ли към вас? Ами не бих казал, той е прав, защото аз точно не мога да готвя и дойдох тук за слава и за пари. Мамо, здравей, ето, успях в живота, дойдох в нова. Казах ти, че няма да си остана в маздето при теб. Като се върна, ще ми изпериш дрехите, нали? Добре. Обичате ли това, което правите? Да готвите? Ами, честно казано, да, харесва ми, но някой друг да го прави. Аз само да ям. И да спа. Това също много ми харесва. Ясно. Кое ви е любимото ястие, Магдалена? Тройка кебабчета на скара от героята с порция боб и зели гарнитура. А коя ви е любимата напитка? Ракия с 2 лечета и греено вино. Добре, Магдалена. Защо дойдохте тук? Ами защото трябваше да изкарам някакви пари, да се покажа в телевизията. И мама каза, че ако не изкара поне 5 лева от това скъпо шало, въобще да не се прибирам вкъщи. Така че, ето изкарах една седмица тук. 5 лева не ще вършим. Да, добре. А ти мислиш ли, че ще победиш за 100 000 лева? Да. Защо така мислиш? Ами защото ме вижте, аз съм толкова красива. Аз ще мая с чар шеф Ангел. Ама и Магдалена, вие изглеждате като кошар. Ама това няма нищо общо. Вас не са ли ви учили, че външният вид няма значение и той не е най-важен в живота? Ама да, ама вие... Аз с прости хора не се занимавам повече. Добре, хайде отивайте да готвите. Ли си готова?
топтам супата, да видя за какво ставаш. Ай, бъркай, какво чакаш? Цялата камера е закритука. Ами шеф, Гони супата, бе. да си почистя. Ай, по-бързо чисти. Дай да Шеф, видя. тя е готова. На нищо не прилича тая глупост. Наясно ли си? Ами, съжалявам, шеф, толкова мога. Ужас. Ще ви питате ли? Да. Добре, шеф. Спи ми малко. Нямам намерение да ям тук горещ газ. Ох, много сте бавни, ох, ми тук. Колко изключите и бръмчащото? Ами защото вече няма нужда от него. Ай, сипвай. Ма малко, аз само да оптам. Дегустация, всичко такова. Ай, още малко. Ай, сега толкова, бе. Дай да седна. Ох, бе. Шеф, нося ви лимон към супата. Ай, дай. Рини се изтисква, не можа ли ти да го изтискаш? Ами, не знам колко искате. Погледнете. Каква глупост. Пусни камерата. Извинявайте, шеф. Прощавайте, моля. Кой си ми Беше обеща? доста неуместно от моя страна. Дай салфетка да си махна дъвката. Да, шеф. Изпълнявам, шеф. Ади ще изпълняваш, ами какво ще правиш? Да не си идвал тук, ако няма да изпълняваш. Заповядайте, шеф. Ех, айде да ти опитам. Горещо ли е много? Ами, не знам, шеф. Така, значи поразен съм, защото външния вид не изглежда изобщо добре и съм направила добре изглеждащо. Обаче, на вкус доста ме впечатли. Усеща се, че картофът е прясно изваден. Току-що от градината ми. Пилето е нежно, добре приготвено, не е сухо и е много приятно. Благодаря, шеф! Да. Отправки слагала ли се? Сол черпер. Добре усеща се. Мога да кажа, че доста добре се справила с сравнение с другите. Ще получа ли имунитет? Външния вид сега разбрах, че не е толкова зле, защото не забелязах морковът, а морковът придава особеност на вида. Да, шеф. И ти получаваш 6 точки! Yes, шеф! А 100 бона? Какво? 100 бона. Какви 100 бона? Наградата 100 бона. 100 000 лева. Няма такова нещо. А как така? Новините друго казахте. Ето по новините си, а по новините бе. Магдалена! Какво правиш? Чистя, шеф. Казали сте винаги. Махай се от чувства камера. работното място. Махай се. Да, шеф. Тръгвам. За Магдалена мисля, че доста добре се е справила. Аз знам, че тя може да направи каквото иска. Просто трябва повече да се постави. Друго какво мога да кажа? Самата супа не ми хареса, хареса ми, разбира се. И аз всъщност. И за предаването ще кажа, че ще й дам. Ще й дам 100 бона. Магдалена, ела тук. Да, шеф. Нали ти казах, че ще опиташ от моят фирмен десерт? Да, къде е той? Сега ще ти го приготвя. Маша. Сега ще има туториал на ангеловския десерт. Взимаме една вафла от динозавърските времена, кукуруко. Отваряме, разбира се. Така. Дай една чиния! Магдалена, дай една чиния, бе. Да, шеф. Мислих, че не да говоря. На друга Магдалена. Не бяхте уточнили. Виж, падне се някакъв негър птица. Благодаря, шеф. Ай, взимай. Това е най-хубавия подарък, който се направи. Да. Обръщаме с шоколадовата страна.
Сега добавяме ето такава невероятна бомбона с млечен вкус на лайно. Така, ето погледнете. Елван се казва. И я слагаме внимателно върху нашата вафличка. Сега трябва да нарежем ябълка по старинна методика. Отрязваме, казахме специалното крайче и сега да го кръстуваме. И сега го режем на 4 внимателни парчета по старинна методика на ангелите. Погледнете колко идеални стана. Сега взимаме и ги слагаме до нашата уж тортичка. Пиле. Слагаме го върху бомбонката. И сега трябва да повикаме Магдалена! Даше! Идвай да опиташ. Даше! За първи път виждам толкова красив. Това е вафла. Това е най-хубавият десерт, който съм Дай виждала да в живота ми. скажа. Това е дребна вафла кукуруко, бомбона Елван, пиленце малко, вкусни наркотики и едно нещо. Имате уникална презентация. И аз още. Ако може, няма да ям, само искам да покажа на нашите драги зрители. Не ще ядеш. Погледнете. Ади. И фирмен. Е лимон. Вие сте гении. Гении. Просто гении. Вафла с лимон и пиле. Никога не е хубава такава комбинация. Уникално е. Опитай пиле с бомбонка. Това ще е страхотно. Много е хубаво. Не го опитала. Опитай. Много е хубаво на визето, така ми стига само. Опитай, ти се каза. Вкусно ли? Страхотно. Уникално. Сега опитай ябълка. Много. Много. Харесва ли ти? Много. Това беше Hell's Kitchen. Гледайте не утре.